Здравейте, Люб. Моля да слушате. Това е важно. Люб трябва да чуе това. Люб не е сам. Не сам. Люб е много обичан. Мишка обича Люб. Рай зачита Люб. Майка Люб обича Люб. Люб заслушава да бъде обичан и уважаван. Ако Люб не се отказва, той не може да се провали. Мишка вярва в Люб. Мишка вярва в Люб. I love you, Lion.